В България сериалът започва на 5 януари 2012 година по българския Cartoon Network, като през 2014 и 2015 можехте да хванете и повторения по BTV и BTV Comedy. Българският дублаж беше супер, като това е една от малкото анимации, където не мога да кажа за мен кой е по-добрият viewing experience. Дали с дублаж или с оригинално аудио. Английските гласове също са супер, но просто Иван Велчев като Бъкс и Петър Бонев като Дафи са ми при сърце, определено. Между първи и втори сезон обаче доста неща се промениха. Първият, както казах, е доста спокоен и абсолютната дефиниция на Slice of Life, като във втория явно от екипата са се вслушали в критиката и са добавили повече екшън. Героите пътуват на някъде, случват се някакви работи. Доста полезно ти беше да повярваш, че гледаш предаване за Бъкс Бъни и Пътока Дафи, така да кажем. Не бих казал, че това е нещо добро обаче. Като се замисля, всички епизоди от шоуто, които помня, са главно от първия сезон. Като втория наистина беше доста по-странен и доста по-лесен за забравяне, въпреки че сюжетите бяха по-плътни. За всички, които не сме професионални критици и тогава оценявахме шоуто за каквото е, един детски ситком, първия си беше близо до перфектен. Често казано, такава промяна не беше добре дошла за никого.